Но пак остава манец, биваш най-добрия влог. Само че е най-добрия влогър. Забравих си камерата. Ще не казах, че трендирам срещи с Hype Software и с майсторици. Бързах да ми закъснея. Имам бързата работа с рано за майстора. Трябва на прескон да взема една-две пратки. И през други комит. И... пускам кафето. Качвам се на големия звяр. Ще ходим май на един плаж от един клип на Бати Саш. Хубаво е времето. Чувам към еконта да не губя време, после ще влезна. Аз имам ключ за вас. Мога да ойде да си ги взема внимание. Мога да си минеш ебаната брадва. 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 Аз ще питам Чичо Митко или Дя, знам. Ще питам някой за ключ. Ама ти нямат. Ще издебна, ще питам Митко брат. Твоя гей приятел. Никой няма шибан ключ са у нас. Ако си мине бравата. Ако си мине бравата. С намаление или беше? Първа или втора класа? 12 и нещо. Манец дойдоха маняка от Hype Software, мега точен. Много рао, че ни каза тук. Решихме няма да е ресторант, ще го прикатегоризираме на кафе оператив. Ще има само куп сандвич, наргилета и алкохол. И това ще. И... какво още? Чакам маняка, ето ще чисти. Да ми звъни, нещо не ми звъни, след малко ще му звъна аз. Маняк звъни ми, че да не звъна аз и няма. Маняк ще станат работите. Много добре. Надъхах се. 1 август отваряме кафенцето. Ще поканя. Мирко и Лянски, ама чакате тук на Севастопол. Отиваме на плаж с другите. Сега ако ги няма брат и са ми вкарали някакъв стрес, ще ги убия, честно. Защото редово не те правят. Що лъжите? Положни, обърнахме да... Теле? Ец? Да. Ами да се смени, в смисъл да се напълни климатика. Сорка, колко си ма, колко си ма чакали? За просто да чакаме. Не можеш да ни го кажеш. Не, наистина. Ти мисля, че е в другата посока. Аз имах работа. Честно ли бе? Да. Честно ли бе? Да, в Чозе в другата посока, към магистралата. What? Тръгваме, да. Той сега той е на 40 минути. Брат, давай, той е път. Той ни докато седим, ще трябва да си ходим вече. Чуват ли се? Не, бам се. 6-7 не изтъпане. Но аз как се бях забъркал, че Фичоза е към Слънчеви? Няма е Бати Саш, кой е в другата посока, брат. Човек, Беско като брати клипа на Бати Саш за... Паш, аз е скоро. Човек... Той Веско ли го прати? Да. Бати Саш ми е комфортната зона, да не скрам от колко време ще е. Много голям. Пускам си негови клипчета, заспиваме и те се успокоявам, че... Такова гледкам си ги с интерес, направо си ги гледам. Аз напоследък заспивам на Златната рибка, ама много съм заспивал на Бати Саш. Кой е Златната рибка? Е, Караси Радков и Слави Трифонов. Лад. Много си ги пускам, брат. Много смях. Чуте дълго, брат. Дълъг подкаст, дълъг формат. Големи глупости си говорят и всеки път е на усмях. И ей, те примерно чистя си, знаят, правя си нещо и вари Златната рибка. И защото то първите 30 минути винаги някакви политически теми, нещо сериозно, Слави си е поканил някакъв сериозен гост и бам на 30 минута изкача Краси Радков и час и половина глупости още. На усмях. Че не съм хол. До 2 години е такова. Със е такъв номер. Правен. Не можеш е 4 единици. Това вече има такъв. Сменя буквичките, бе. А, да. Хей. Добре, четвър. И после 4 единици и ЖГ. И лято конвергирам 4 единици. Ти няма къде да стане. Началото винаги е в СОБОРИКС. Да. С 4 единици КГ. Като няма такива КГ. С има май първо. Да. Няма КГ. С да се софтва, с да се листи. А, да. 7 бона и ще има КГ, да. Трябва да си, брат, една голяма била турба да взема, ма. Аз да влогвам, бе. Дай не ма си не... без тени. Аз тебе да доси. Не съм много дебил, чай своя така чонцата. Винаги може и повече. Нали? Разликата между мен и ти. Илянски, ти няма ли да вземеш водички? Моля да се, че ти са бая. Не, че стоиш, брат, там на вратата. И? На тебе, брат, не ти ли писва да такова же? Може би съм на това. Не ти ли писва да пиеш захар? Не.
Много ми е да пия вода, брат. Ари, съпвърни му се, гледа това видео. Не, между другото, значи не сме писвали ми малко. Малко от малко. Почва да ми става, не, вчера ми се пише вода. Ете и вода. Аз 2-3 дни ти, преди като пих захара по сцена, ти коли, моли и тако, и накрая се обезводнявам се, човек. Не мога. А, аз съм свикнал, аз малък съм те, аз още тази хрен, те пиех кол, аз ти пия кафе, пия кол. И аз много захар пускам. Някак се трудно ми е да го повярвам. Не сме? Без захар, брат! Лайк! Ама пък лицето ти е чисто, човек, не знам как. Ем, брат. Аз сега 2 дена в София, човек, изядах 6-7 сладоледа, такова. Целият съм подчасан. Ма това е, защото вие сте много самовлюбени сте, брат. Те, Господ, за това ви ги праща тия работа. Аз не стоя да си гледам лицето, брат, как вас. Брат, ти ли съм самовлюбен или приличам на теб, разбираш? Е, че дали, иначе не имаш пъпки, аз съм добре. Ко ми има, всички мъже искат да са като мен, всички жени искат да са с мене, брат. Лути си. Как се чувстваш на първото ти море? Не ми е първо, ама като цяло не влизам във водата. Идвам просто за гледката да се ве събери. Мишелка идва с таратори. Идвам и за таратори. Иде, вкусна е. Оти да взима чадъри. Ти са първите вкусни боровинки между другото, които ям ever. Много голям. Варна, че. Града на артистите. Слушам явката, ама няма да си голям Илс. Пуснали са нова песен и ще пускат нов албум. Напоследък супер много слушам явката. Опа, ами маняци, дойдох в кафето. И викам, аз имам наргиленце тук, трябва да чакам другите. Ще направя една наргичка. Слабах майката, че. Ти ли си ба майката, брат? Аз маняци да ви се оплача. Тръгнах да правя. Колко съм потен, е. Брат, виж аз колко съм потен от стрес, бе, луд. Не, и аз още. Направо съм дроп. Искаш ми на 25 км с колелото и ще играя баскет. Как 25 км, що? Абе ти тия километра за нищо ги нямаш, бе. Ти от ли се? 25 км, вика. Еко, откъде 25 км? От вас до центъра? Ще карам цяла Варна, не. Това цяла Варна, от вас до тук е 5 км, е луд. Ще цяло два пъти ще се върна. Да, бе, да. Повярва ли си? Ти като дойде само на идването беше дроп. Аз съм дроп и сега, брат. Да. И така. То и всички сте дроп. То и аз съм дроп, ама аз поръч друга причина. Аз мисля, че съм се изгубил камерата, ама няма ти поудях направо. Кво ще поръчиш? Суши ли? Май. Суши ли? Да. Вие дете ли суши? Да. Да, бе. Да, бе, да. С авокадо. Без мриба. Мриба. Без месо. Месо или риба? Не, той с да. Такова нещо. Такова. Чакам Илянка цяло. Не, да идем. Илян ще дойде? Илянка цяло. Ай, седам на хеф. Ай, да седим на... Това е, че кухнята работи до колко? До 10:30, 11. Днеска сега е лято. Днеска е лято. Ева. Кажа да спърчаме такива пипора за гостите. Ай, ходим до Веджи, Джой. За да го вземем от магазина. Аз му имаме непържени картофи там. Да, да отим някъде. Защото ми се сега вътре, май. Не, не ми се ходя на Веджи, Джой. А холица? Ако ще ядете някъде да обявам за аспорта. Ще си вземем май да едим някъде друго, да сме съпрочваме да го вземем. Да, ще вземем, защото ми се сега вътре. Това казвам. А, да, да. А ще просто ми спърчите тук. Да, а тук да дойде? Да. А? Има ние под тоя, брат, сме пеша, брат. Маняк. Той Илян е пеша, вие сте пеша. Ние тримата сме с някаква вода. Аз мога да го служа, да принцип, да отида, де. Може да го поръчаме. И... Ма аз съм горен, аз. Кипто на червения площад не башка вече, да? Не. То от кога... Аз откакто живея във Варна не е работил. Как дойдох във Варна не е работил? Ти пеш пеша, аз. Тука, да. Мисли, 5 минути от тук. Може се водиш пръжанката. А, не брат, много тежки ставаме. В смисъл, не заради тя ще издържи, ама амортизор, че е ба майката пък. Нищо. Повела лята. А повела лята става. Не може да вози при тя, ми Виксана да вози резко. Или вместо да вози Виксана. По-хубаво аз да вози Виксана, ще е най-лекичък. Да, по-скоро от да вози Виксана. Или... Ама бавничко така. Е, да, да. Най-малко килограми сме. Ние си Лянския се возихме ония жен. Шелка да се едно колело още. Или пък колело под найем. Въй колело под найем 10 лет, 2 часа. Няма, трябва да го връщаш обратно.
Е, тя е къс, да, само през деня са. Ти трябва да свършиш това? То не е къс, бро. А? Добре, може да отивим, може сега поръчаме храна, да отивим. Аз имам един хикс. Ти си лек ще казва, това ти давам да е кантара. То аз нещо не е кантара, май страх, защото до 120 кг е амортисьора. Ще почнеш с лашка лагера. Не, не, не е лагера, направо хотва амортисьора. Ми каза този. Вика, ако минеш с 130 кг човек, как измени през дупка, вика с този амортисьор, ръка и хотва. Ай, ще го смениш, еми да, може да е ефтин. Знаеш какво чуха и сега в кафето, отворих си литър и половина газирана вода, запалих си една пура, направих си наргата, седнах, пуша пура, пуша нарга, пия газирана вода. Викам, бе, какво повече това, Андрю Тейд, викам. Абе, тук вече няма такива вегетариански. Къде? В Хепи ли? Да. Не, има, знаеш, като вегетарианско, като... А не на суши. Значи, сега, задържаме плюса и минуса. Ама ще ми пъркате зад. Не, явно. Ще имаме на 5-12. Кажи за 50 ля или манечета на дъка. Какво? Во, аз съм го направил на едно. Ай сега, бате! Вот! А? Този път! Ай сега, давай! Дай му сега! Ай сега, сега внимай, брат, да я дигна ли на 3? Да, смисъл, може се контролираш, дай минус там. Е, брат, е, това е гейм пакет. Е, това е гейнгсата вече, да. Смисъл, ама внимай, молята. Брат. Не съм внимай, защото вижте, че даваш на задния направо, тя те удря. Направо към щитен удар. Аз затова съм една, тя е опасна, опасна, брат. Аз как съм я направил на едно, да тръгва най-бавничко. А? Сега дали няма сила да задържи? Даже можеш само с единия мотор, сигурен съм вече. Ако искаш спри двата, да не ти тръгва те. А, ус! Много гърмите. Не едно фана страх, брат, аз. Аз я дарох на Мелито. Мелито я кара те, брат, за първи път. Да, как ти са отрепа, не знам. Да, бе, от. Излета. Аз не знам как ще облеката с тинска. Е, просто я такова е. Служай там на простира, виж има даже щипки. Тя ще съпи 2 часа, е, от. Е, 2 часа няма. Плюс и минус задържаш. Ягърт. Нямай. На три ще го направя, брат. Да. Сега готово ли? То, да. Аз съм просто е било на едно, брат. Той иначе май беше на три принцип. Трябваш да има до 10 такова, пак ти са го направили то едно до 5. Това на 5 е безсмислено стабилно, брат. Ако му сложиш и спорта, то направо ще гръмни. Ама то за какво ти е това нещо, то не си трябва. По нагорнища, да. Ама то не ти трябва пак, бе, брат. Аз като я бутна и... Еми то трябва сега да я свикнеш на ново. Аз чак се вземам така като твоята. 50 ля. 50 ля повече. Да ля. Пък няма смисъл, да е. Ама има повече живот. Повече може да я зареждаш, защото е LG. Пък тази е някаква китайска. Пък но и поне се е лъчо. Направи ли го е? Да. Знаеш, че бой съм го фанал на кадъра между другото. Защото камерата ми беше леко настрани. Кой ще се поръчва? Я да видя кой има. Остана? Има някакво фен. Същата как твоята има. Да, същата. Това си има екранч по средата. Стига геша, остави трудницата на хората. Ама чай, той и това е в миналото момент погледа. Въй! Тото има една... Какви работи правят, бе, брат? Ползваш ли спирачката? Еми, не много, защото няма много задна спирачка. Е, пробвай с моята. Е, принципно да, ама. Пробвай с моята, аз си не спирам. Е, вова. Ве, брат, това е, защото ни го е бед, който ще падне, бак пак аз. Не, бе, той го е правил с 6000 пъти. Аз имам дали, ама ни го е бед, ще падне, пак аз имам дзин за страх вътре. Не, ще го прав път. Не. Почти 2 години. Ама не знам, това допълнително си го взема, да? Е, то нали имаше отстъпка. А, да. Вай, ма и тук има някакви, давай, някакви модификации, работи. Ало? Модифицирал я. Да, тук аз ме не, аз винаги аз си ги взема. На колелата. Взем за водска. Аз си хетка, аз си взема заради малките гумени, аз взех. А не, само е чето. Вижте се, някакви различни формивата, брат. Давай, аз това гледам. Защото има по-голяма стабилност, като са по-широки. Направо сменил кормилото. Зависи по-голяма кормилото, че е водца.
Вземай. Аз сега взема и други гуми, мисля, взема тия по-широки, защото аз карам горе към Виница. Ма някак за 3000 км сменил заден мотор, гуми, муми, фитулки. Тя затова така скърца, аз трябва да изменя фитулките 20 ля. Не ти спря скърца, че много мадразна. Аз ти казах, той с дигането не го прави, защото фитулки, муки, лагер. Но те са 20 ля, ако ме бе. Да. Ма те още направя на първи един още за скърца. Ето двигателя, тя се е в гаранция била, брат. Той до 3 месеца е направил 3000 км и прави по 100 км колко на ден. Той е карал бая. Да. Изрод. Същата като твоето? Да, бе, ма, даже с по-голямата батерия я кара на изрод. Направо ги убива. Аз взях една тази голяма. Аз поръчвам ориз с такова, ама... Ама що? Нищо, просто да кусаш. Хапвай, аз ще хапна са. Те ли? Добре. Ма се е сосед, към мой стопнеш. Ето брат, вземи си, той взима цялата кутия. Мега голям брат. Айде, пълно е. Лятото, Варна, вечер. Не бе. Айде, пълно е. Витушка. Витушка, знаете как е. Вземе ли по един сотолет? Не, стига. Айде, бе. Ти наистина, дед вика има като включиш камерата и превърташ лик. Що? Викам да взема ли сега един сладолет? Ама не, и той ми вика... Не, сега вечерта наистина не е добре, впуска камерата, взем ли един сладолет? Ещо отминахме от тук и намерих място. Не. Бях се надолу и сега, ама. Не. След като направих малко крачки. Днеска е без той брат се пръснах. Ярах сладолет, пих с кръжене работа, направо си и пак майката, честно. Аз тези нещо не съм правил. Се едно бях, да знам, 10 клас. Да. Аз спомням като даже по-малък. 6. Не вземаш лаймче? Направо такси ще си такова. Къде ти давам една? Те са с кола. Те са с кола. А, дел? Май няма да... Аз сега че си с кола. Ако ма някакъв предлага... Ари, бе! Трябва гледам кучето, брат. Е, вземи го с нас, бе. Ни вечер те са прибираме. Мо. Що не можеш? Защото не го познаваш. Той е хиперактивен изрод, брат. Е, остави, той аз ще остава тайра, брат. Ние ще се върнем вечерта. Тръгваме 2 часа и се връщаме. И се връщаме. Аз трябва го нахраня в 8 часа. Ех, ще го нахраниш 12 часа. Майка ми забрана за Италия от ръка, брат. Е, няма останеш, ще го нахраниш 3 часа по-късно, е. Тя и тайра ще. Аре, сега ще звана на сестра ми, дали тя може да отиде да го нахрани. И ще кажа след малко дали... Аре, ако трябва може да от Арис да отиде, брат. Брат не става, той е този специален, казвам. Много хап. Е, не бе. Ама той нищо няма остане 3 часа, ако не яде. Тя и тайра, брат, ще сложи в 2 часа храна и вода. Аз ще идвам с Мирко, а пък той ще го зареби, ще дой. Аре, ще чуем след малко. Ай. Маняци, това е края на влога, абонирайте се за канал, те ще поне харесвани, се вземете течност долу, че нямам вече памет карта.